Премиерът предупреди за манипулации на вота в неделя. Майя Манолова пък ще го съди. Огън унищожи колата на кандидат-кметица във Врачанско. Българин е застрелян край испанския град Марбея. Какви са версиите за убийството? Протест в центъра на София. Защо отнеха исторически оръжия от дружество Традиция? Григор Димитров отива на полуфинал на Мастърс турнира в Париж. Вероятно ще играе с Джокович. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте в петък. Честваме Деня на народните будители. Днес отдаваме почет на просветителите, на възрожденците и революционерите, които са помогнали да се съхрани българския дух през вековете и са пример за всички ни. Сред личностите, които са символ на празника, са Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Петър Берон, Васил Левски, Христо Ботев, много други достойни българи. Честванията в София започнаха с приемане на почетния строй на Националната гвардейска част от президента Румен Радев и тържествено издигане на националния флаг. Още за днешния празник и кои са съвременните будители на България след малко в емисията ни. Избори и остър сблъсък преди втория тур на изборите в София. Премиерът Бойко Борисов обяви, че щабът на Майя Манолова готви сценарии за машинации на вота в неделя. Манолова го заплаши със съд. Още по темата. Сега от Лора Енджова. Лора. Здравейте. Тази сутрин в телевизионно интервю премиерът Борисов обяви, че снощи Майя Манолова е била в Софийското село Волуяк, за да пазари ромски гласове. Информацията от своя страна пък той е получил от вътрешен човек. И обяви, че в неделя няколко групи роми ще бъдат, цитирам, снимани под строй, за да се правят лъжливи внушения, че подкрепят Фандъкова. Какъв беше отговорът обаче на политическите му опоненти? Вижте. Тази сутрин премиерът Бойко Борисов обяви в студиото на BTV, че Манолова се готви да опорочи изборите в София. Според информацията, в неделя нейният щаб ще пусне клипове на група от роми, които гласуват под строй. Целта – да се направят внушения, че подкрепят Фандъкова. Борисов каза още, че бегълците от българското правосъдие братя Галяви помагат на бивши омбудсман в битката за София. Манолова свика пресконференция. Всичко това са долни лъжи, грозни внушения, клевети. Ще дам премиерът Борисов на съд. Манолова призна, че снощи е била във Волуяк, но това била планирана предизборна среща. От ГЕРБ също реагираха. За пореден път, за съжаление, се готви нещо гнусно, нещо некоректно и нещо абсолютно несъвместимо с принципите на водене на предизборна кампания. Разбира се, историята го показва, че това нещо не се случва за пръв път. Това нещо е стил. От левицата пък отново поискаха машинен вод заради недействителните гласове. Изводът, който тук правим, е машинното гласуване. Отмениха го, за да могат с тези 600 000 гласа сега да манипулират и да отчитат успехи. В сутрешния блок на Нова Фандъкова коментира обвиненията. Трябва дълбоко да не познаваш София, за да твърдиш, че в София избори могат да се спечелят с купени гласове. Софианци не се купуват и продават. Не сме водили ГМО кампании. Не сме използвали неполитически аргументи. Не ни е било цяло, не ни е било приоритет да маскарим други. Лошото е, че голяма част от опонентите ни не използваха политически инструменти. Започнахме с слухове, мълви, митове, че някой ще взема на хората децата и ги завършваме с сензации от друг характер, което е проблем. За новините на Нова, Лорен Джова. Вторият тур на местните избори започва в неделя, точно в 7 сутринта, а съботният ден отново оставен за размисъл, като всякаква агитация е забранена. 97 общини, 377 кметства, 31 района ще избират кметове на втори тур. В три кметства на балота ще се явят трима кандидати, които са получили равен брой гласове на първия тур. За няколко от най-интересните сблъсъци, които ще следим тази неделя, разказва Невена Василева от електоралното студио на Нова в НДК.
Здравейте и от мен. Битките в областните градове са много и на повечето места са изключително спорвани. Ето част от тях. В София – дамска битка между Йорданка Фандъкова от ГЕРБ и независимия кандидат Мая Манолова. Поглед към втория по големина град – Пловдив. Здравко Димитров от ГЕРБ срещу Славчо Атанасов, подкрепен от ВМРО и НФСБ. Варненци също отиват до урните в неделя. Изборът между Иван Портник от ГЕРБ и Костадин Костадинов от Възраждане – класически сблъсък. ГЕРБ, БСП в Русе, там един срещу друг, застават Пенчо Милков от БСП и Диана Иванова от ГЕРБ. Във Видин битката е Ценков срещу Ценков. Огнян Ценков от ГЕРБ излиза срещу Цветан Ценков, подкрепен от местна коалиция на СДС. И така, кой ще спечели, кой ще загуби? Съвсем скоро предстои да разберем. Навена Василева, благодарим. 48 часа преди балотаж, органите на реда са готови за втория тур на изборите. Тази неделя избирателните секции ще са с близо 4900 по-малко в сравнение с миналата неделя, или казано по друг начин. Избирателите ще могат да гласуват в общо 7012 избирателни секции. 162 от тях са подвижни, което е с 19 по-малко в сравнение с първия тур на тази годишните местни избори. За реда на изборите ще следят около 9000 полицаи. При нужда ще се включва и жандармерията. На база анализ на риска се пренасочват сили и средства. Имаме тази възможност, имаме необходимия ресурс, така че това нещо се прави както на първия, така и на втория тур. Общия брой на служители от органите за пожарна безопасност и защита на населението, които ще бъдат придадени към полицейските служители за втория тур, е 553 души. Огън унищожи колата на кандидат кметица от село Попица, община Бяла Слатина. Разследването все още не е установило дали става дума за умишлен палеж, а местните хора недоумяват кой може да е посегнал на съседката им. Така започва ужасът за недялка Велчева. Аз имах гости и снаха ми, понеже беше горе с детето, си легнала и чува, че нещо се гърми, излизат. И вече вижда, че гори, слиза долу при нас и казва, излезте навън, че гори нещо. Виждат, че на 2 метра и половина от къщата гори колата, до която са паркирани автомобилите на гостите, а единият е с газова уредба и може да стане още по-страшно. Имаше пламъци, отвътре излизаха и отвън. След като огънят е загасен, става ясно, че е унищожен двигателят. А колата е скъп спомен на жената, не от към финансова гледна точка. Това е последното нещо, което има от покойния си съпруг. Хората в селото недоумяват кой може да е извършил палежа. Мотив специален не мога да намеря. Не откриваме мотив. Тя като човек е, няма какво да кажеш. Ние сме коши, тук 30 години се познава с нея, тя е прекрасен човек. Защото жената не е направила никой нищо. На всеки е помогнала. Та жена. На всеки. Чисто човешки, за кметицата говорим, като човек, трябва да си луд да кажеш нещо лошо или голямо мраза да имаш към нея. Чисто човешки. Остави управлението на изборите. Като човек. По случая в полицията е образувано досъдебно производство, което ще изяснява кой и защо е посегнал на автомобила. За новините на Нова, Румяна Попова. Заради сигнал за купуване на гласове, полиция и прокурор в дома на кандидат за общински съветник в Благоевград срещу Венцислав Сотиров има подозрение, че е участвал в търговия на гласове. От дома на Сотиров са иззети веществени доказателства, а резултатите от проверката ще бъдат оповестени след балотажа. Сотиров се яви на изборите за местен парламент като независим кандидат, но събра недостатъчен брой гласове и остава извън общинския съвет. Срещу него има дела за умишлени палежи на автомобили, както и за дребно хулиганство. Те иззеха абсолютно празни бланки от ТОИК, от Общинската избирателна комисия, принтирани списъци за застъпници и удостоверение за застъпници. Аз съм дилър на всички партии. Карам ги да гласуват за всички и за мен и за всичките да гласуват едновременно. Не съм задържан, поне до момента. Ще видим, докато излезе, има още време, има още 20 метра. Безпрецедентна ситуация в община Несебър. Седмица след изборите избраният за четвърти мандат кмет Николай Димитров не може да встъпи в длъжност, защото е в ареста. Новият общински съвет също не е положил клетва, защото пък двама от членовете му също са зад решетките. Снощи апелативният специализиран съд отказа да ги освободи. Цеца Алексова разказва още.
В Несебър, седмица след изборите, градът има избран на първи тур кмет, но с решение на специализирания апелативен съд Николай Димитров е с постоянна мярка за държане под стража заради търговия с гласове. Имаше демократични избори и кмета Николай Димитров беше избран на тези избори, но знаете какво се случи? Кмета трябва да се върне и трябва да се поеме ръководството на общината. Да, хората са по-скоро озадачени, отколкото да ги притеснява нещо. Новоизбраните общински съветници в Несебър отказват да застанат пред камера. Да разговаря с екипа ни се съгласи загубилият в кметската надпревара Атанас Терзиев. Той не е в новия общински съвет, но е част от стария, който оказва се, че е действащи в момента, тъй като новите съветници все още не са положили клетва. А града си има кмет, който си е назначен от общинския съвет. На последната сесия взехме решение и той си изпълнява задълженията в момента. По отношение на това, кога ще се събере Общинския съвет, трябва да реши областния управител, който се кое първото заседание на новия Общински съвет. По закон, областният управител е длъжен да свика общинарите в 14-дневен срок след обявяване на изборните резултати. За община Несебър щяло да стане в последния момент. Юристите в областната администрация проверявали каква е практиката при подобни случаи. До момента практиката, която сме проверили и случаите, на аналогичен случай не сме се натъкнали, но в момента подготвяме няколко въпроса към ЦИК, за да ни дадат съответните указания. За нова от Централната избирателна комисия обявиха, че реално кметът на Несебър няма влязла в сила присъда, а само е задържан. Нови избори може да има само ако се стигне до ефективна присъда. За новините на Нова, Цеца Алексова. Започна благотворителна кампания в подкрепа на опечеленото семейство от Кардам. Преди дни майката там загуби едно от децата си, а други две са в болница след съмнение за отравяне. Хора от региона решиха да помогнат с най-необходимото. На няколко места в град Генерал Тошево са поставени кутии, в които се събират дарения. До сега майката на децата, която живее със своите родители, не е търсила помощ от никого. Решихме до седмица-две да се отворят кутиите, да се дадат първоначално средства, после пак да се запечатат, да се сложат по обектите. В смисъл да сме да помогнем по-скоро. И ще направим всичко възможно да съдействаме на каузата, да събираме средства, не само на средства, но и с каквото можем, с друго ще помогнем. След случая в Кардам, психолог проведе индивидуални срещи с деца и родители в училището на починалото 9-годишно момче. В понеделник се очаква екип на Министерството на образованието да направи оценка на психическото състояние на съучениците му. От регионалната дирекция по социално подпомагане съобщиха, че докладът за условията, в които се отглежда децата на пострадалото семейство, е готов и се очаква прокуратурата да се произнесе къде ще бъдат настанени след изписването им от болничните заведения. Притеснена съм, защото те бяха много големи приятели от 3 години вече. Както са, просто го изживява така малко по-потиснато. Нали, не, това не го показва, но го виждам, че като видите ли това новините да дават. И няма го каза моя приятел, няма да го има и така. Според вас, децата имат ли нужда да разговарят с психолог? Необходима ли им е такава подкрепа? Ами някой има. Може би не всички така, но има. Сега, например, моя внук, нали, са притесни отначало, но сега са вече по-отпусна така с психоложката. Говори вече така. Викам, кажи си нещо, викам така, което там... Не. Просто е потиснат така. А иначе децата били ли са стресирани от проверките, които са извършени от агенцията по храните? Знаем, че много хора са идвали разследващи. Не, няма такова нещо. Аз специално няма такова нещо. Новина от Испания. Прострелян българин беше намерен в канавка в курортния испански град Марбея. Полицията е започнала разследване на това убийство. А според испански медии жертвата е 43-годишен мъж, който от 3 години живее в Испания с жена си. Проверява се дали мястото, където е било намерено тялото на мъжа и местопрестъплението, или пък просто е било изхвърлено тялото от преминаваща кола. Знае се само, че убийството е станало няколко часа преди случайен минувач да се натъкне на тялото край пътя, който свързва Марбея с Истан. Разследването на убийството е поето от отдела срещу наркотиците към испанската полиция. Но още преди няколко дни се появиха първи публикации в местните медии. Днес получихме официална информация от испанската полиция по въпроса
И можем да кажем, че действително убитият е български гражданин с установена самоличност. Той е бил застрелен, като има няколко куршума в горната част на тялото. Това, което знаем е, че в момента се водят следствени действия, че на тлените останки е била направена аутопсия. Семейството на починалия вече е информирано. Сега от тук нататък се води полицейско разследване по случая, но то е засекретено от местните органи за сигурност и се извърши трите, първо ще става ясно. Не е хубаво в момента да се правят спекулации. И отново у нас новосъздаденото звено вътрешна сигурност към главна дирекция изпълнение на наказанията с първи резултати. При акция миналата седмица двама служители на Централния Софийски затвор са проверявани дали помагат за внасянето на забранени вещи отвън. По информация на Нова, единият е с дългогодишен стаж в системата и макар да не са намерени доказателства за вина, е предпочел сам да напусне. Акцията в звеното вътрешна сигурност е реализирана дни преди синдикатите да заплашат с протест, който малко по-късно отмениха. Един-двама наши служители след тази акция най-вероятно ще си отидат. Но арести няма. Звеното не е попълнено като щат, но и сега бележи успехи. Категорични са от Правосъдното министерство. Неговите функции ще бъдат ориентирани най-вече към пресичането на незаконни действия от страна на служителите на главна дирекция изпълнение. За съжаление, продажници има навсякъде, даже и в Библията. Синдикалната организация има позиция по въпроса. Непримирими сме към корупционни практики. 7 милиона лева ще струват допълнителните 200 щатни бройки в двете дирекции. Изпълнение на наказанията и охрана стана ясно от разчетите на Правосъдното ведомство. По думите на ресорния министър, парите ще ли да дойдат от икономии? Тази сума 7 милиона, тя е приблизителна. И вчера и днеска са водени разговори от финансовите експерти и аз имам уверение, че ще бъдат намерени пари. Икономии съм почти убеден, че в бюджета на Гдини ГДО такива няма. Така че силно се надявам тези средства да бъдат насочени от бюджета. Сред новите 200 служители няма да има чистачки. След бягството на Владимир Пелов и Радослав Колев от Централния Софийски затвор, тези щатове са съкратени и работата им поели лишени от свобода. На днешния празник митинг-шествие в Деня на народните будители. Националното дружество Традиция, известно с възстановките на исторически събития, организира протест след акцията на ГДБОП и КОС. При нея над 120 оръжия на участниците в този клуб бяха конфискувани. Евелина Драгнава и оператора Димитър Славов по тази тема. Кадрите са от възстановка на първа пушка в Копривщица. След акция на ГДБОП обаче, пушките, с които ни връщат в миналото, са конфискувани. Това е някакво фрапиращо беззаконие. Обират нашите оръжия, стари, обезопасени, колекционерски. Ние ги събираме да ги показваме на децата, да показваме традициите. Все пак сме патриоти. От движение Традиция нямат представа защо са иззели пушките. За да намерят отговор, те излязоха на шествие в центъра на София. Бяха конфискувани исторически оръжия, които според закона не подлежат на някакъв режим, не подлежат на конфискация, на регистрация. Според закона за оръжията, доскоро тези от тях, които са произведени преди началото на 20 век, не са били под контрола на МВР. От май месец тази година обаче има промяна. Според нея всяко историческо оръжие може да бъде иззето, за да се провери дали е преработено в бойно, чрез експертиза. Пушките всички са обезопасени, няма боеприпаси за тях. Пушките са направени по такъв начин, че да бъдат безопасни за абсолютно всички. То няма изстрел, ами има гръм. Това е разликата между изстрел и гръм е голяма. Половината от пушките са били три пъти в музея на МВР. Даваме им оръжие да покажат на хората и те не ги вземат. От движение Традиция вярват, че скоро оръжията им ще бъдат върнати. Няма причина да ги задържат. Историята не трябва да се забравя. Историята трябва да се популяризира. Историята сме ние хората. От полицията отказаха да коментират дали има нарушения при някои от историческите оръжия и дали ще ги върнат на родолюбците. За новините на Нова, Евелина Драгнева.
Български пощи започват да разнасят вестници в средата на януари до година. Държавното дружество влиза в разпространението на вестниците и други печатни издания. Това съобщи министърът на транспорта и съобщенията Росен Желязков. Държавната поща ще работи на себестойност и не търси печалба от тази дейност. Български пощи нямат нито амбицията, нито желанието да се превърнат в монополист на пазара. Тази задача, която е поставена, проистича от необходимостта да се диверсифицират доставките на печатни изделия. Важна финансова новина. Една пета от икономиката на България в сивия сектор, според последните данни на бизнеса. Точният процент, виждате на графиката до мен, е 20,9%, което означава, че става въпрос за 23 милиарда лева. Данните показват, че най-сериозен е процентът на скритите пари в селското стопанство, строителството, леката промишленост и частните сервизи за ремонт на автомобили. Основните проблеми остават. Недекларирането на доходите, както и получаването на пари под масата, познати и в цялата страна. Статистиката отчита близо 40% недекларирана заетост или ежегодни загуби за българската хазна от около 400 милиона лева. За да се справят с този проблем, работодателите предприемат спешни мерки, като ще предложат и нормативни промени в закона. Виновните са двама, защото това е сделка между двама. И когато пазара на труда е в дефицит, особено както е сега, тогава силната страна всъщност е работника, а не работодателя. Стига до там, че се източват и социални фондове, фонда за безработица. Ними безработни, които се регистрират като такива и получават помощи за безработни, работят 100% като недекларирана заетост. Тази година до момента са извършени над 30 000 проверки с над 32 000 констатирани нарушения. Над 50% от тях са свързани с нарушения по отношение на спазване на законодателството за заплащане на труд. Към Лондон, където британските депутати изпратиха с бурни овации и с комплименти Джон Бъркоу, ексцентричният председател на Камерата на общините. В четвъртък той ръководи за последно заседание на долната камера на британския парламент. Неговите призиви към ред го направиха известен далеч отвъд пределите на Уестминстерския дворец. Както беше обещал, Джон Бъркоу зае в четвъртък за последен път председателското място в Камерата на общините. Причината е, че след броени дни британския парламент ще бъде разпуснат, а на 12 декември избирателите ще гласуват предсрочно за нов. На последното заседание, ръководено от Бъркоу, колегите му засвидетелстваха уважението си. Щастливи сме, че имахме за председател завършен познавач на езика като вас. Благодарение на вас, задълбочената и също така сложна работа на парламента стана разбираема за всеки. Джон Бъркоу въведе редица новости, като позволи, например, на повече депутати да се изказват и също така допусна по-дълги въпроси към министър-председателя. Вие модернизирахте, разширихте достъпа, грижихте се за нуждите на по-слабите, грижихте се толкова дълбоко за правата на редовите членове и направихте повече от всеки друг след Стивън Хокинг, за да разтеглите времето по времето на тази сесия. Господин председател, сигурен съм, че цялата камера ще се присъедини към мен и ще ви благодари. Надявам се, че по време на пенсионирането ви ще се наслаждавате на успокоителните медикаменти, които толкова често предписвахте на всички нас. Джон Бъркоу остава председател на Камерата на общините през юни 2009. Едва на 46 тогава той е най-младият, който взема престижния пост. През годините успяват да изтупа прахта от консервативната институция и изоставя традиционната перука. През 2017 позволява на депутатите да не носят вратовръзка. Самият той ще остане в историята не само с шарените си вратовръзки, но и като човекът, на който се пада да ръководи безкрайните дебати за Брекзит. Развълнуван, Джон Бъркоу благодари на колегите си, както и на съпругата и децата си, на които със сигурност ще може да отделя повече време. Съединените щати. Повече от седмица огнеборците в Калифорния не могат да овладеят пожарите, които горят в американския щат. Заради силния вятър огнищата постоянно растат, а бушуващите пожари бързо се разпространяват. Пламъците са унищожили много постройки, като част от населението е евакуирано. За да се избегне късо съединение и нови пожари,
ще се спира електрозахранването на десетки хиляди потребители. Метеоролозите предупреждават, че заради силните ветрове и ниската влажност, условията са изключително опасни, което прави възникването на нови огнища много вероятно. Руска военна полиция и турски граничари извършиха първия съвместен патрул на сирийско-турската граница. Обхванат е бил маршрут с дължина над 110 км и 6 км навътре в Сирия. В продължение на 4 часа патрулът е инспектирал ситуацията в редица големи населени места. Военнослужащите се движат в руските бронирани машини Тигър и Тайфун, както и бронирани машини Кирпи на турската гранична служба. Безопасността на конвоя била осигурена от БТР-и на руската военна полиция. Климатичните промени правят алпинизмът все по-рискован. Това се посочва в изследване на университета в Гренобъл, Франция. Затоплянето в Алпите е довело до изтъняване на леда и на снежната покривка. Това води до зачестяване на свлачищата. Топенето на ледници също създава сериозни предизвикателства пред катерачите. На много места традиционни маршрути отпадат или се налага да бъдат променяни заради сериозно изменение на терена. Учените предупреждават, че стръмните алпийски склонове стават все по-нестабилни и по-опасни. Тенденцията беше потвърдена и от изследователи в Австрия и Швейцария. И като говорим за сняг, първи сняг и у нас на Шипка и на прохода Петрохан. Снежната покривка по високите планински проходи е незначителна, няма да се запази дълго. Виждате снимки от историческия връх Шипка. Шофьорите, които пътуват в тези участъци, трябва да са особено внимателни и задължително да са подготвени за пътуване при зимни условия. Нещо любопитно. Голяма кафява мечка се промъкна в туристически комплекс Сопот и си направи спа процедури. Видеокамера от комплекса засне необичайната случка. Разбира се, видеото предизвика истински фурор в социалните мрежи. Местните жители предполагат, че това е същата мечка, която се появи преди 10 дни в града им и стресна хората. Благой Бекриев разказва. Двегодишното любопитно мече необезпокоявано се промъква в лифт комплекса край Подбалканския град преди 4 нощи. Всяка стъпка на неканения гост е заснета от охранителните камери. Мечката влиза пред ето тази ограда тук, като по никакъв начин не нарушава нищо. Тук и се потапя в басейна. Първо в единия, после в другия басейн. Наслаждава се на своите спа процедури. Тя безплатно идва тук, само нашата грешка е, че сме затворили душовете, за да може да се изкъпе. Изкушена от витрините със сладоледа, мечката се опитала да си открадне от лакомствата. Опитва се да отвори, да си вземе фунинка сладолед, така да се каже. Вижда, че не може и отново влиза в басейна. Мечката най-много обичала да се къпе в топлия водоем. От камерите става ясно, че не за първи път тя влиза безплатно да ползва басейна. От комплекса настояват мечката да не бъде отстреляна. И вече са пуснали петиция за това до Земеделското министерство и до Екоминистерството. Да може тази мечка да бъде преместена по безопасен за нея начин и бъде ловена. Това е дружелюбно мече, което просто е слязло ниско долу. Много е възможно да търси храна, да се контролира сечта на горите, която им е уверено води животите ниско долу, така и да може самите животни да намират по-лесно и достъпно храна, за да могат да оцеляват. Преди 10 дни мечката преминала през огражданията в близост до лифта и стигнала до кошерите смет на Минчо Балев. От тогава всяка нощ мъжът спи тук, за да пази пчелина си. Кошер, от които двата са тотално разбити, другия може да се възстанови. Аз като спах тук, като седнах с Венера, тя се хвърли тук горе и хвана се и от тук скочи долу. От горското стопанство съобщиха, че срещу същата мечка са подадени вече 15 жалби от стопани за нанесени щети на кошери и унищожена стопанска продукция. Сигурно вторник ще направя предложение до министъра за разрешение за улавяне и преместване на мечката. Не, няма да бъде отстреляна. Отстрелването е крайна мярка. Вече са водени разговори с единствения в България специалист по залавяне на мечки. Комплексът ще поеме пълните разноски за спасяването на мечката. За новините на Нова от Сопот, Благой Бекриев. Европейската комисия търси своите нови посланици сред студентите в България. На какъв профил може да отговарят кандидатите? Вижте в репортажа на Дилян Калчев.
Младежкият екип Европа търси своите нови кандидати за посланици на Еврокомисията у нас. Изискванията са да са студенти между 18 и 25 години с интерес към работа в евроструктурите. На тях ще се разчита да разясняват ползите и правата ни като граждани на единна Европа. Програмата е от 2011 година и през нея са минали около 180 доброволци. Яна и Драган са двама от тях. Най-важното нещо, което получих като член на екип Европа, е възможността да разгърна своята креативност, да упражня отговорностите, които ми се дават, наистина в действия, които могат в последствие да окажат значими резултати и на моите близки, приятели, познати, както и на граждани, които срещнахме от различни градове и краища на България. Програмата включва екип от млади доброволци, които имат желание да придобият знания и умения и да ги споделят с жителите на страната. Младежки екип Европа е страхотно място, в което имаме шанса да се запознаем с работата на Европейския съюз и в частност Европейската комисия и да се свържем с гражданите в България от най-различни целеви и възрастови групи. И благодарение на тази една година в Европейската комисия успях да се убедя още повече, че Европа върши много за нас. Възможността помага едновременно с това, че е доброволческа работа. Тя им позволява много да пътуват, да създадат много контакти и да натрупат много ценен професионален опит, който ще им е полезен в бъдеще. Крайният срок за записване е 4 ноември, като всичко се случва онлайн в сайта на Европейската комисия. Полезна информация може да откриете в социалните мрежи на комисията. Легендата на българския театър Стоянка Мутафова продължава да се възстановява след тежка животоспасяваща операция. Преди около 10 дни 97-годишната актриса е получила тежко възпаление на жлъчката. Последвала е операция в университетската болница Лозенец, след която актрисата е вдигнала висока температура. Ситуацията вече е овладяна. Мутафова остава на лечение в болницата, а ние желаем бързо оздравяване. Сега отново към празника по случай Деня на народните будители. Президентството отвори врати за граждани. Стотици дойдоха на Дондуков 2, за да разгледат отвътре институцията. В обиколката бяха включени гербовата зала, библиотеката, както и кабинетите на държавния глава и вицепрезидентът. Акцент беше преписът на история славяно-българска, направен от Софроний и Врачански през 1765 година. Той е завършен само 3 години, след като Паисий Хилендарски написва първата българска история. Учениците от средно училище Христо Смиленски в град Хисаря са първите, които идват в президентството. За техния класен ръководител Радка Каракитокова е традиция за Деня на будителите да се посещава сгради на институциите. Това е място, където могат да видят нещо по-различно, което не всеки ден не виждаме. Благодарение на хората, които днес наричаме будители, нас днес не има и България съществува. Честа да седа на президентския стол пръв се пада на четвъртокласника Кристиян. Той ни разказва, че е най-впечатлен от преписа на история славяно-българска, за която е учил миналата година. Като я видиш само е така на рисунка, не можеш да определиш, а на живо е доста добре. Много хубава като на живо и е прекрасно. Много ми хареса. Първите посетители са посрещнати и от патриарх Неофит. Този прекрасен празник ни вдъхновява да работим за благото на нашия народ и на всички, които са възлюбили Христовата вяра. А президентът Румен Радев припомни, че будителите са личности, за които няма време и социални рамки. И в миналото и днес будителите са свободните и просветените личности, които със слово, със знание, със талант, със доблест и отдаденост отстояват българщината. За новините на Нова, Добромир Николов. Сега ще ви срещнем с съвременните будители, директори и учители, които връщат учениците в едно училище, което е застрашено от затваряне. За любовта към професията разказват Василена Гръбчева и Димитър Василев. Здравейте!
Антуанета Михайлова е директор на училището от 1998 година, но прекрачва прага му много по-рано. Едва завършила университет. В началото в училището се изучаваха източни езици, китайски, корейски, японски. Имаше голям интерес. Може би сме първото училище в България. След това имаше един период, в който някак си започна да настъпва отлив от ученици. Годините от 2000 до 2006 са тежки за учителите в 145-то училище. Явора Гечева е тук от създаването му. Беше катинари, имаше затворени, безкрайно много затворени стаи, беше много самотно и тихо. Имаше един момент преди 2006 година, когато на първия етаж в училището имаше частно сирийско училище. Ето с такива подобни решетки бяха затворени третия и четвъртия етаж, защото броя на децата в училище намаля. Каква беше причината да намалее броя на учениците? По всяка вероятност и това, че бяхме тук, училището е разположено на края на града. Има една поляна, която не е застроена, някак си остаря кварталчето и се случиха нещата. Въпреки трудностите, Антуанета Михайлова не се отказва и връща учениците в старите класни стаи и училището сред най-добрите в България. С много работа и разговори с организации и институции. Не без помощта, разбира се, на родители и учители. Госпожа Михайлова е един съвременен будител и тя като един изключителен ръководител дава на нас шанса да бъдем будители. Много ученици са минали. За тези близо 30 години няма как. Най-голямата изненада беше като едно детенце каза: госпожо, вие сте била класна на моята баба. Най-хубавото време е било, когато бях класна ръководител. Тогава човек се чувства най-удовлетворен. Имаш чувството, че така управляваш едва ли не всичко живота на тези млади хора. И затова, може би, много хубаво беше. Ама наистина ще се разплача така. За новините на Нова, Василена Гръбчева. Завършваме с още кадри от тържествения строй на гвардейците за Деня на будителите. Те са направени от нашия фотограф Олег Попов. Желаем ви хубава вечер. Лека вечер от нас и до утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Надежда Озонова. Новините на Нова. Довери се на опита.